И здравейте ви, Вокс! Аз съм Ванката. YouTube, аз съм Ванката и тук при мен е Ники. Никаркат го. И днес снимаме. Ейте за кеф. Или така да го кажа, що пък не да не снимаме. И значи ще направя томбола в късна си. Аз цъкам от доста време, имам доста епизоди, ама не съм ги качил все още. Нали, това ще е първи епизод, официално първи, където ще направя една томбола с 2 кея. Така. Леле, опа! Дига. Така леко, така. Преебахме ситуацията. Такова. Прибери ги да не се разсърди. Прибирам ги. Ти откъде видя? Какво направих? Че видя толкова зве. Ти къде си, брат? Аз виждам като споделяш, че. Такова, вземи ги уния, не таговете. Но той не им тагове ли иска? Тук. Аз живея с доста голям каприз, явно. Шегувам се. Той е пичага. Той живее с него. Хора, ние имаме доста фулки с него. Имаме и доста лекчета. Значи официално, ето, тук са Iron сетчетата. What? Нямаме Diamond сетове. Леговете, имаме доста легове. Ето ни ги лекчетата. 30 лега имаме. Ама ги ползваме общо. Човек, фулките ни някъде изчезнаха и трябва да ги търся, ама сега няма ги търся. Мисля, или сме скачали твърде много. Ама няма да занимавам сега с някакви глупости. Така. Да оставя още каквото имам в себе си. Оставам тея. Имам един лек да си взема, ама. Ти още тук ли се? Да. Да, аз нали съм ти споделил, аз съм баш педала, брат. Споделил съм ти, забравям, че съм ти споделил. Така, тук да видя, имам някакви глупости. Дай да видим тук някой друг. 6 да видя за сет, още един. Тук болове. То се пише догоре. Абе, знам бе. Аз бях тук, когато Боли го прави. Бяхме се засекли в сървъра. Той не иска буста. Какво правихте с буста днеска, не? Нищо, почти нищо не парахме, понеже нямаше какво да правим, ама... И хора, само да ви кажа, че няма да има много епизоди около учебната година. Някой друга томбола и той ще. Това защо не се стакват, бе, човек? Ами единия ще го отворя, пък другите ги оставям, Ба. Лапкрит. То. Ти къде се? Куку. Майка му, кицат ми са падна, фак. Хъпни си и пробвай пак, виж какво да ти... Майка ти шейба! Майка му е! Ти написам нещо на конзола! Снимам. Да снимам го този педал! Той кой е, бе? Това е конзолата на гостя си. Не ще го дейба. Конзолата ми пише по МСГ. Сега стоя да ще види какво си писал.
София Стоянов. Стоянов не съм вижда, ако гледаш клипа. Ти ще го посла и всяка каче клипа, ще го посла тук в гостите си. Човек соли, че ще го пише, ама делата знам, че си прескос золото. Мисля, че някой са гаври следи. Сега може да не е в сървъра. Да бе, през конзолата ми пише. Не бе, то ти е... Конзолата е такова. Това е някаква система. Пише му на... Това е някаква система, дето... Да. И хора, значи този клип като го кача, нали, ще го... Има някаква система и това е някакъв пък с мъсъгъто и може да му пишеш на конзолата. Да, и някакво... Тук, значи, ще пусна линк. Очаквам Стоянов да го гледа, да чуе как го послам. Стоянов, сори, че те послабва в дената, знам, че си през конзолата, бе. Влизай в този сървър. Само го хостваш. Бе, лак! Хостни и на мен един сървър, а? Човек, той влиза почти всеки ден. Кой е? Креатива само, че е там и там пише на бордкаст. Хора, погледнах там колко минути е клипа, но не го интересува. Значи отиваме до Warp Creative. Дано да не се е бъгнал пак да ми иска логин. И да, хора, бъгнало се. Значи ще скипна тук клипчета и ще пусна след това. И хора, отново съм тук. Значи искам да ви покажа Hide and Seek. Не. Той. Човек, нали Стобо ще да правиш? Моля? Нали Стобо ще да правиш? Аз още снимам. Ама отивам в Creative. Там да направя една томбулка. Гледаме едно. Айде. Ето хора, аз съм тук админ. Да бе, на Creative, нали съм админ, бе? Пъха. Плот. Не, ауто. Ауто. Готово. Фото съм. Нали Стобо ще да правиш? Абе, изчакай малко, Ела в Creative. За ко ти? Тук да се снимаме двамата. Аз искам да видя Томбо, човек. Да бе. Значи хора, томболата е акаунта ме. Шегувам се, томболата е унази да се запишете, пишете. Нали? Запис, нали, тире, името ви в играта, Skype и името ви в Skype, нали? И трябва да се абонирате, да лайкнете клипа и както казах в началото на клипа, ако не съм казал, sorry, тегля всички томболи, които има в моя канал, освен първата в Endergod, ги тегля на 25 абоната. Мисля, ако са събнете за Endergod, събира се за общите томболи, всичките. Скоро ще направя някаква томбола и някъде другаде. И това ще от клипа, хора. И тук при мен беше Никър Казго и това ще.